часът е 6:15, всички вкъщи спят, под всички визирам жена ми и детето ми. А аз отивам на една сутрешна разходка и след това лостове. Ако някой се търси ключовете на булевард 6 септември, някой ги е закачил. Сутрин върви около 2,5 км от вкъщи до лостовете и обратно. Днес даже са малко повече, защото ще мина и през банички. Колкото и да е нездравословно за някой, закуската, която си приготвих вкъщи, мисля, че няма да ми стигне. Въпреки че в Пловдив става 40 градуса, днес също се очаква да бъде толкова. В момента е около 20, но съм с дебел свичер, защото тялото ми е било загрято цяла вечер, докато съм спал и не ми се иска да настина. Трябва да съм добро здраве. Първо за себе си, второ за семейството си и трето за клиентите си, защото ако съм болен, никаква работа няма да мога да им свърша. И пристигнахме на нашата дестинация. Приключихме. Изпих около 700 мл вода, защото беше наполовина пълна. И отиваме да ядем банички. Държа да отбележа, че тренирам не за да имам някакъв вид перфектно тяло или да гоня някакъв външен вид. Правя го главно заради здравето си, защото всичко в тялото ни е свързано и когато се измаряш физически, разтоварваш психически и това си ми е времето, в което съм изцяло сам с мислите си. И ако нямам нещо планирано за деня или ако планираното не е достатъчно за да ми го запълни, в този момент от деня ми се раждат идеите и си ги записвам в графика. Сега се сетих за късметчето, което си намерих. Много ме е готвено да намирам пари по земята. После било трудно да ги изкарваш, че те се намират пъти на път. В този ред на мисли да ви споделя каква е най-голямата сума, която съм намирал просто е така на земята. Това е банкнота от 50 евро. Докато разхождах детето по центъра на град Пловдив. Ако искате, споделете долу в коментар. Вие намирали ли сте пари по този начин, просто ходейки си някъде? И ако да, колко ви е най-големият улов? Баничките вече са на лице. Сега остава хапване, душ, обличане и започваме действие. Вече изглеждаме доста по-добре. Часът е 8:30 и тръгваме към офиса. До момента съм провел 2 разговора с клиенти, с които трябваше да потвърдя ангажименти за днес. След малко имам сутрешна оперативка, която продължава от 9 до 10 часа сутринта и след това трябва да потвърдя 4 огледа за мои клиенти, които ще идват от друг град в 11 часа. Огледи, които съм организирал още от събота. Единствено днес контролно трябва да чуя дали всичко е наред. Естествено, чакам и с нетърпение първото си кафе за деня, като се старая да ги ограничавам до 2. И
огледите приключиха. За съжаление, тях не мога да ви ги снимам, защото съм с клиенти, с колеги, с инвеститори. И продължаваме напред. Правим един бърз обяд и отиваме на среща с инвеститор, където отново нищо не мога да ви снимам, но поне ви уведомявам. И така, денят е към своят край. Нямаше как да ви снимам всичко, отново го казвам, понеже все пак работя с хора. Но ще ви резюмирам какво се случи днес. Мира Муджега наистина стана 40 градуса, както и жена ми предсказа. Така, над 15 разговора с клиенти. Една среща, която завърши с подписан договор да работят единствено и само с мен при търсенето на жилище. Общо 5 огледа осъществени, за съжаление без депозитна среща, но не винаги идва веднага. Снимано едно видео за социални мрежи, качен пост за социални мрежи, една среща с инвеститор, която мина чудесно и съответно договорихме условия, за които да работим заедно и да продаваме в неговият нов проект, който се намира в центъра на Пловдив. Още ми е малко трудно да свикна с това да снимам и да резюмирам какво ми се е случило през деня. Това ми е първи влог. И след като описахме всичко, което съм направил през деня, за да си водя лична статистика, отиваме да тестваме новите ми рекламни материали, с които целта им е да генерирам клиенти и един от тях е: чуваш съседите по-често, отколкото собствените си мисли, телефонният ми номер, ще ти намеря тишина. Изглежда ето по този начин. Ще видим дали ще донесат някакъв резултат. Обикновено определено са забавни и се надявам хората да им се изкефят и да ми се обаждат. За сега, чао, лек ден, лека и спокойна вечер, въпреки че сега ще продължи със следващите дни. Чао на понеделника, да идва вторника. Пропуснах да отбележа, че също така подготвих и презентация за колегите. В сряда ще водя обучение на тема социални мрежи, защото в Building Box всеки се споделя своите силни черти и всеки помага на отсрещния с неговите слаби такива, защото един екип е до толкова силен, доколкото е силно най-слабото му звено. Сега отиваме да тестваме новите рекламни материали. Все още не знам в кой квартал, ама ще го измисля по път. Абе, не си ме разбрава! Влизаме хотел Батак, продавам си казах, бе! Най-голямата жега тук с колегата Костадин Костадинов. Уведомяваме Каршака, че продаваме топ имоти. Водене на обучение на тема социални мрежи. Подготвяне на рекламни материали.